Здравейте, йоги! В днешната практика ще наблегнем малко повече, може би, на отварянето на таза. Така че се подгответе за натоварване по-скоро в долната част на тялото. Въпреки че знаете, че винаги наблягаме на абсолютно всичко, така че съм сигурна, че след това ще се чувствате свежи, подвижни, динамични, леки, енергични и общо взето ви пожелавам усещането да е все едно летите. Забавлявайте се! Започваме както обикновено с мъничко заземяване, малко успокоение на ума, на тялото, за да можем да насочим енергията в правилната посока и да бъдем пълноценни по време на практиката си. Няколко дълбоки вдишвания и няколко пълни освобождаващи издишвания. Може леко да се раздвижим, да усетим пода под краката си, да издължим тялото и може би няколко пъти да изтеглим ръцете нагоре с дишване, после надясно си издишване. И другата страна и издишваме. Дишваме, пускаме, издишваме и кръста. Напред с дишване и издишване. И обратно. При кляка ми се усукваме. Съвсем свободно се веят ръцете. Погледа отива към срещуположната петичка. Коленете, глезените, хубави широки кръгове. И обратно. И заставам отпред началото на постелките, за да започнем нашата 30-минутна практика. Прави гръбчета, фокус, концентрация, дълги нагоре, вдишваме, Суря Намаскара, вдишваме. Бавно. До-долу пускаме напълно глави с издиш. Поглеждаме напред с дишване. Пристъпваме или отскачаме. В чатуранга издишваме. Кобра вдишваме. И първата ни планина с издишване. Раздвижваме се, наместваме се, хубаво издължаваме тялото, свиваме единия крак, другия, докато се почувстваме напълно комфортно на постелката и в същото време работейки върху тялото. Дишането е уджай, гърлено със звук, да се чува леко, нежно. И с обло гръбче ще преминем напред с дишване. Ще се плъзнем назад отново в дъска с издишване. Още два пъти напред с дишване. Назад с издишване. И пак с дишване. И издишване. Този път ще минем напред, но само за да свием коленете почти до земята. И да изтеглим и да избутаме тялото назад колкото можем. Бедрата са почти до корема, оставаме силно приклекнали и усещаме сцеплението на дланите с постелката. Всяко мускулче по гърба си, оставаме тук до 3, бедрата. 2. И изпъваме краката с петичките към земята. Още малко може да изтеглим тежестта към единия крак. После към другия. И пак в центъра. Поглеждаме напред, пристъпваме или отскачаме и отваряме право гръбче. Долу издишваме, пускаме глави. Отново до средата вдишваме. Долу издишваме. Още един път с вдишване. И издишваме. Стегнаме дълго тялото догоре. Може би лека извивка. И център молитва издишваме.
И сега си започваме с едно кратко флоуче, но ще го повторим няколко пъти. С основни пози и може би ще работим днес повече върху отварянето на таза. Дълги нагоре вдишваме. Долу издишваме. Поглеждаме напред с вдишване. Отскачаме с издишване. Кобра с дишване. Планина с издишване. Десния крак назад и нагоре с вдишване. Стъпваме между ръцете с издишване, плътно. Войн 1 с вдишване. Войн 3 с издишване. Войн 2 с вдишване. Обръщаме го с издишване. И така тръгваме напред с вдишване. Изтегнаме и другата ръка с издишване. Завъртаме цялото тяло към земята, вдишваме. Двете ръце долу, издишваме. Избутваме се, изтегляме хубаво тялото назад, вдишване. Лахти до тялото, брадичката към земята, крака високо горе. Кобра, вдишваме. Планина с издишване и другата страна. Левия крак нагоре, вдишване. Стъпваме между ръцете и издишваме. Войн 1. Войн 3. Войн 2. И го обръщаме. Дясната ръка остава отзад, когато се изтегляме напред, за да останем с тялото в една равнина. Изтегляме после и нея, двете една срещу друга. Към земята, хубаво цялото тяло и на пръсти и ръцете долу. Мощно избутване, издишване. Рязко напред, издишване. Кобра, вдишване, поглед нагоре. Планина с издишване. И пак същото. Десен горе вдишваме. Стъпваме отпред и издишваме. Проследете дъха си. Преливащ, плавен, дишваме. Мощен, но и лек. Войн 3. Войн 2. Обръщаме го. Ще тръгнем напред с едната. С другата. Силни стегнати ръце. Към земята. Ръцете долу. Бутаме, изтегляме. Гмуркаме се. Кобра с дишване. Планина с издишване. Ляв нагоре, вдишваме. Стъпваме отпред и издишваме. Войн 1. Войн 3. Войн 2. И го обръщаме. Тръгваме напред с една. Втора. Към земята. Двете долу. Дишваме. Гмуркаме. Кобра. И планина. Ще го задържим. Десен горе. Стъпваме отпред. Хубаво, плътно, таза остава долу. Войн 1. Погледа може да остане напред. До 3. И 2. Стъпалата плътно на земята. В баланс. Войн 3. Още 3. 2. Войн 2. Няма да го задържаме. Директно отваряме назад и го обръщаме. Внимаваме да не се захупваме. 3. И 2. И тръгваме напред с едната. После с другата. Тук задържаме. Внимайте да не се отпуснете надолу. 3. 2. Към земята. Задния на пръсти. Ръцете силно нагоре, без да се отпускаме. Право стегнато гръбче, ангажирано всяко мускулче. И ръцете долу. Избутваме, изтегляме, вдишваме. Ще свием и ще задържим. И тук. До 3. 2.
А който може ще замахне и ще размени двата, влизайки в кобра. И планина. Другата страна, левия нагоре издишване. Плавно. Стъпваме отпред, плътно издишваме. И хубав. Войн. 1. Раменете долу, в същото време ръцете нагоре. Пространство около врата и ушите. 3. 2. Войн. 3. Още 3. 2. Войн. 2. Сдишване. За да го обърнем с издишване. 3. 2. Тръгваме напред с едната. После с другата и оставаме тук. Още 3. 2. Към земята. 3. 2. И ръцете долу. Избутваме, изтегляме издишване. Гмуркаме се. 3. 2. И пробваме да разменим. Кобра. И планина. Раздвижваме се, наместваме се и още един последен път в темпо. Десен крак назад и нагоре издишване. Стъпваме между ръцете и издишваме. Войн 1 с издишване. Войн 3 с издишване. Войн 2 с издишване. Обръщаме го. Напред с една. Втора. Надолу. Към земята. Избутваме се. Гмуркаме се. Разменяме. И кобра. Планина. Ляв нагоре. Стъпваме отпред. Войн 1. Войн 3. Войн 2. Обръщаме. Едната напред и другата. Към земята. Долу. Избутваме. Високо. Гмуркаме се, остава високо. Замахваме. Кобра. И планина. 5 дъха. Почиваме. Връщаме се към дъха си, ако сме го изгубили. 5. 4. 3. 2. Поглеждаме напред. Отскачаме и отваряме. До-долу издишваме. Дълги нагоре с издишване. И ръцете покрай тялото издишваме. Оставям отпред на постелките. Аз се завъртам, за да ме виждате. Отваряме краката страни, вдишваме. И тръгваме надолу. Бавно, бавно, справо гръбче. И издишваме. Оставяме за малко тук, уверявайки се, че не се случва. Ето това. До 3. И 2. Плъзгаме се към левия крак с дишване. И избутваме десния с издишване. Отваряме дясното рамо леко назад и поглеждаме през него. До 3. И 2. Пускаме. Център дишваме. Плъзгаме се към другия, издишваме. Бутаме, вдишваме. Отваряме, издишваме. Още 3. И 2.
И едно. Център, отново вдишваме. Пак ще отидем към левия. Десния ще остане тук, внимаваме като го пуснем да не пада. И ще пробваме да изпънем ръцете и да ги вържем. Да се прегърнем заедно с кръка и да отворим още малко гърдите нагоре до 3, 2 и център. Дишваме. Другата страна издишваме. Хващаме, вдишваме, погледа нагоре. Още 3, 2 и освобождаваме. Ще направим почти същото. Този път обаче ще повдигнем таза. Ще се раздвижим и наместим. Ще изтеглим ръцете напред за малко до 3, 2 и 1. Ще ги приберем и ще пъхнем лявата под левия крак, дясната отгоре. И ще почнем да изпъваме краката, отваряйки и дясното рамо нагоре. До 3, 2. Прибираме. Център. Към другата страна. Дясната под десния вдишваме. Почваме да изпъваме. 3 и 2 и 1. Център. Този път двете ръце отиват под двата крака. Изпъваме ги. Пускаме таза надолу, защото се опитаме да ги хванем. Каквото хванем, може това да са и глезените. Държим го, дишваме и повдигаме таза нагоре. До 3 и 2 и пускаме. Бавничко освобождаваме. Подпираме се. Събираме леко краката и с извито гръбче ще тръгнем плавно нагоре с дишване. И раменете назад и надолу с издишване. От тук една виняса, за да се раздвижим малко. Дълги нагоре вдишваме. Долу издишваме. Поглед. Чатуранга. Кобра. И планина. Отново поглеждаме напред. Отскачаме и отваряме. Долу издишваме. Дълги нагоре издишване. И отваряме отново. Този път на страни на постелките. Широко краката страни за богини. Където оставяме за малко. Когато се стабилизираме, започваме да работим из горната част. Сдишване, отваряме гърди. Издишваме, затваряме. Дишваме, изтегляме ръцете нагоре. Издишваме, пускаме ги надолу. Дишваме пак горе. Център, молитва. Пак страни, вдишваме. И издишваме. Дишваме. Този път цял кръг. Долу си издишваме. Ще се върнем от другата страна. Сдишване. И издишваме. Пак нагоре. Сменяме посоката. Връщаме се. Център и може би изпъваме за малко, защото продължаваме със същата поза. Вдишваме. Ръцете зад врата. Краката в страни. Отворени хубаво лактите, гърдите. Оставяме до 3. И 2. Дишваме. Десен лакът. Дясното коляно издишваме. Дишваме. Другата страна. Издишваме. Дишваме. Пак надясно. Този път изпъваме ръцете до 3. 2. Връзваме се дясната ръка под десния крак, лявата отгоре и изпъваме
левия. Ако трябва, плъзнете леко крака назад, за да не е прекалено прибран до другия. Предния остава свит. 3, 2, докато не го изпънем. Колкото можем, без това да означава да се отпускате надолу. 3, 2, пак свиваме този, свиваме и другия, пускаме, връщаме се, ако има нужда се разтъпкваме и издишваме отново в същата поза. Дишваме. Другата страна. Наляво. Изпъваме ръцете. 3, 2, връзваме се. Когато сме готови, изпъваме десния. 3, 2, изпъваме и левия. Още 3. Не пускайте дясното рамо да пада. И 2. И 1. Свиваме единия, свиваме другия. Пускаме, връщаме се. И отново тук. Изпъваме за малко. Изтегляме ръцете нагоре. Дълги, дълги, дълги. И тръгваме надолу. Но този път повече. Още малко, почти до земята. Но не се отпускаме напълно. 3. И 2. И 1. Пускаме ръцете, вдишваме. Тук ще изпънем краката рязко и ще изтеглим ръцете назад. И издишваме. Отново дишваме. И издишваме. Дишваме. И издишваме. Дишваме. Хубаво нагоре, нагоре. И издишваме. Още 2 пъти. Вдишваме. И издишваме. Още 1. И издишваме. Тук оставаме, защото пускаме ръцете на земята. Хващаме палците. Палците на ръцете са в земята. Пръстите леко навътре, издължаваме тялото с дишване. Дълги, дълги, хубаво право гръбче и се опитаме да остане такова, докато се спускаме надолу. И тук сме до 5. И 4. 3. 2. Поглеждаме напред с дишване. Хващаме ръцете зад гърба и издишваме. Преплитаме пръсти и вдишваме. И тръгваме пак надолу с издишване. До 5. 4. 3. 2. Връщаме се до средата, вдишваме. Пускаме ръцете и издишваме. И от тук тръгваме към десния крак, като го отваряме лекичко. Плъзгаме дясната ръка напред. И отваряме цялата лява половина нагоре. Внимайте да не е прекалено близо ръката. Искаме тук тялото да може да се издължи. До 3. Ако можем да погледнем нагоре, правим го. И 2. И 1. Връщаме се, приклякайки ниско долу. И отиваме на другата страна. Дълги, дълги, дълги. Без кръка да виси, дигайте и него. Отварите цялата дясна половина. Тук 3. И 2. И 1. Прибираме се центъра. Пак сменяме посоката. Този път обаче с усукване лявата ще отиде на земята. Пак хубаво напред. Избутваме. Когато сме стабилни, без да пада кръка и дясната отива нагоре. Още 3. 2. И 1.
Прибираме се, минаваме през средата, без да губим време, отиваме към другата страна. До 3. 2. И 1. Прибираме се. И продължаваме почти със същото нещо. Този път обаче ще си добавим едно хващане на крака. Надясно, дясната ръка на земята, лявата нагоре, търси левия крак. Като го намери, дърпа назад. Не искаме да става това захлупване. Искаме да отваряме хубаво тялото нагоре до 3 и да отлепяме прасеца от бедрото. И 2. И 1. Пускаме. Връщаме се. Отиваме на другата страна. Вдишваме. Търсим крака. Дърпаме. 3. 2. И 1. Пускаме. Прибираме се. Пак надясно. Този път. Лявата ръка долу. Дясната нагоре. И дясната търси левия крак. Тук искаме, не искаме. Дърпането трябва да е нагоре. Леко, внимателно, нежно. 3. 2. И 1. Пускаме. Дишваме. Другата страна. Дясната долу. Лявата нагоре. Търси десния крак. Дигаме. Още 3. 2. И 1. Пускаме. Център дишваме. И директно сядаме. От тук ще се опитаме да хванем палците и да изпънем краката в страни. Ако можем да погледнем нагоре, правилно. До 3. 2. И 1. И в момента виждам една катеришка как тича по дървото. Надявам се да мине зад мен, за да видите и вие. Ако сте на меко, може директно да пуснете краката долу. Ако е твърдо обаче, свийте ги и ги плъзнете напред. При мен е меко. Дишваме и ще тръгнем бавничко напред с издишване. До 4. И 3. 2. Бавно се плъзгаме, връщаме се и събираме краката един до друг. И към тялото. И с отлепени стъпала нагоре, подпираме ги отдолу. Изправяме гърба и прибираме лактите до тялото. Пружинираме няколко пъти. И издължаваме издишване. И така с правило гръбче, без да се получава тази извивка. Тръгваме напред. И до тук е по-правилно, отколкото да се извиете. И бавничко се е напред, напред. Посоката ни е винаги първо напред. После надолу. 4. 3. 2. И 1. Бавничко се връщаме с дишване. И издишване. Завъртаме се напред на постелките. Ще изпънем левия. Ще сложим върху него десния. С коляното напред, внимателно, който не е сигурен в лотосите си. Някои остават до тук. Други търсят с дясната ръка десния крак. Изтегляме лявата нагоре с дишване. И на издишване се спускаме напред, опитвайки се раменете да останат едно до друго. До 3. 2. И 1. Дишваме. И издишваме. Другата страна. Внимателно търсим
С лявата левия. Дишваме. И напред издишваме. 3, 2 и 1. Дишваме и издишваме. И бавничко тук се спускаме, за да си легнем за релаксация. Може би се усучим лекичко. Ако имаме нужда от нещо, разбира се, правим го. Винаги може да завършваме с финалната част, свещ, рао, мост и рибка накрая. Разбира се, няма нищо задължително, слушайте тялото си, но задължителното е винаги да си оставяте поне 5 минутки за релаксация, за да може всичко това, което направихме, да бъде пълноценно. Аз ви благодаря, че бяхте с мене. Намасте!